Димитров вече е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Депутат от Продължаваме промяната, Демократична България, гражданска квота и експерт-икономист. Така ви анонсирах, господин Димитров, защото ми се иска с вас да влезем малко по-дълбоко в критиките по отношение на бюджета за 2024 година, но и за това какво би следвало да видим разписано и окончателно прието от вас депутатите, защото те първа тази дискусия предстои. Сериозни критики и твърде сериозно атакуване на прогнозата за данъчните приходи. Може би да започнем от там и да стигнем до икономическия растеж, който се прогнозира. Твърде оптимистична ли е прогнозата за данъчните приходи и трябва ли да се пипа и какво да се пипне там? Аз не бих казал, че е твърде оптимистична, но това, по което може да се помисли, е резервите или буферите да бъдат малко по-големи. Например, очакваните приходи от руския газ и от руския петрол да се извадят от бюджета, каквото е направено и до момента частично, и каквото се събере от тях, понеже е неясно като сума средства, да бъде изцяло буфер. Тоест аз бих призовал буферите в бюджета, резервите да бъдат по-големи, което даде спокойствие на хората, които сериозно разглеждат материята. Сега тези, които искат да бъдат опозиция на всяка цена, знаете, че за тях няма значение какво ще бъде направено, но за останалите, които имат основателни или наистина се притесняват, това би било разумно. Понеже споменахте руския петрол и днес в разговор с икономистите Кузман Илиев и професор Минасян, Гарабет Минасян, стигнахме и до дерогацията. Рискове остават ли дори след март месец, когато е планирано и вече гласувано окончателно да прекратим дерогацията? Нека вашите зрители си представят нещата така. Както зависихме 90% от руския газ и това е преодоляно, вече има алтернативи и е извършена пълна диверсификация, т.е. купуваме всякакъв друг вид газ в момента. Докато зависиме от един вид петрол, от руски петрол, винаги има риск. Независимо дали има война или няма война. Както решиха в един момент руснаците спряха газа, могат да се събудят една сутрин и да решат, че трябва да спрат доставките на петрол. Тоест тази ситуация, която нарочно се държи България много години, и например ГЕРБ за 12 години управление, нищо не направиха по темата, съвсем целенасочено. Дори по тяхно време представителите на държавата в Лукойл бяха Румен Овчаров и Красимир Първанов. Напомням ви да знаете, защото някакси се позабрави. Тоест, тая ситуация, докато не бъде променена, това само по себе си е риск. Ние трябва да имаме алтернативи, осигурени доставки от друг петрол, за да не може някой, ако реши да ни врътне кранчето. И сега тук идва следващия въпрос, който логично ни отвежда до март месец, когато прекратяваме дерогацията. Ще имаме ли тогава алтернативи? Достатъчно ли е времето? Сега е 3 ноември. Говорим за месец март. В рамките на 1, 2, 3, 4 месеца без малко да се справим с осигуряването на алтернативи. И то на добри цени, защото това също е важно за българския потребител и гражданин. Мен е много интересно, че на колегите, които предлагаха за 3 дена да бъде прекратена дерогация, този въпрос не им беше задаван. Задаване. И какво ви казаха, ми кажете? Не, кажете, че ми е много интересно, какво ви отговори. Че няма риск от повишаване на цени. Да. Нали, това беше категоричният им аргумент и Делян Добър. При трите дена. Да. Добре. Защото вие ме питате вече за близо 4 месеца дали ще стигнат. Да, питам ви дали е достатъчно времето да се подготвим, защото рискове има и ние го разбрахме от заседанието на съвета по сигурността. Службите чак се бяха наели да правят анализи и доклади. Това е отговорният подход. Цялата държава трябва да се занимава с темата по най-отговорния начин. Вижте, до март месец има достатъчно време, но ние трябва да бъдем подготвени и не за ситуация, в която всеки си върши работата, а трябва да бъдем подготвени за ситуация на саботаж. Тогава трябва да имаме пълната готовност, държавата да реагира, да има подготвени екипи, така че каквото и да се обърка, да може да се реагира. Тоест, затова задачата е по-сложна. Ако всички действат добросъвестно, веднага ви казвам, март месец е достатъчен срок.
Но много трудно може да се калкулират вариантите и определят рисковете в ситуация, която не всички действат добросъвестно. Разбрах. И именно за това трябва да се подготвим. За това ви питах. Дали е достатъчен срок? Ако всички работят, казвате е достатъчен срок. Ако обаче не работят добросъвестно, няма да е достатъчен. И ако влезем във втората хипотеза, защото е хубаво да имаме и лошите сценарии, дори и като предвидимост, как се реагира в такава ситуация и какво на практика ще се случи? Недостиг на суровини, повишаване цените на горивата, до какво? Значи, дори във втората ситуация, да, държавата и специално Министерство на икономиката, на което сме възложили такива правомощия, трябва да бъде готова с екип от хора, които ако се налага и възникнат хипотезите в закона, може да се предложи назначаването на специален управител, може да се наложи държавата да се занимава с доставки на петрол. Вече знаете, че има нов представител на държавата в Лукойл и това е Бойко Ницов, който е много по-различен като експертиза от всичко до момента в положителна посока. Така че ролята на държавата тук е именно да бъде готова да се справи при негативен сценарий. Добре. Ще изчакаме да видим какво ще се случи до март месец. Надяваме се всичко да върви по план и да видим добросъвестна работа. Господин Димитров, данъчните промени, пакета от данъчни промени, сблъска се с депутатите в Комисията по бюджет и финанси. Отхвърлен беше този данъчен пакет. С вас последния път, като си говорихме, вие също разкритикувахте някои от предложените промени. Каква е равносметката? Какво се случва в момента? И какво ще влезе в пленарната зала? Най-нормално е да има дебат по тези текстове. Те ще влезат така, както са внесени на първо гласуване. След като бъдат подкрепени, защото аз съм убеден, че те ще бъдат подкрепени на първо гласуване, между двете четения, първо и второ, ще има един сериозен дебат и част от текстовете ще бъдат преразгледани. Аз съм ви казал моето мнение, например, за прага за кешови разплащания. Това намаляване от 10 на 5000 е прекалено рязко. Да. Има опасност за малките населени места да означава по-големи такси за банките, които в тия малки населени места няма достатъчно развита клонова мрежа и да затрудниме част от хората. Това е една тема, примерно, по която ще водим сериозен дебат. Очаквате ли да има сблъсъци по темата заедно с вашите коалиционни партньори? Без всякакво... Или не коалиционни партньори, сега може и да ме поправите, но вашите партньори, да. Аз очаквам дебат с всички в Народното събрание, тъй като данъчните теми винаги са много полемични, така да го кажа. Благодаря ви, господин Димитров, за този разговор. Ще проследим дискусиите и по бюджета за 2024 година. А сега, уважаеми зрители,